Така, здравейте, сега ще правим един квиз, колко добре познавам държавите в Европа. Сега Франция, Полша, Молдова, България, така, Лихтенщайн, Украина, Албания, Андора, Великобритания, Белгия, Испания, Италия, Марокко, Германия, Чехия, Северна Македония, Ватикана, Гърция, Босна, Унгария, това ме забавя така, Исландия, Кипър, Ирландия, Ирландия, Русия, Беларус, Сан Марино, Люксембург. Айде цъкам го, де, остана. Латвия, Естония, Швейцария, Литва, Австрия, Дания, Швеция, Норвегия, Косово, Сърбия, Финландия, Португалия, Румъния и за финал Хърватия. Само изключим тази реклама. Минута 27, може и по-бързо, но или ги знаеш, или не ги знаеш. Благодаря, че гледахте и чао!